какво ден продължава над 8000 установени трудови нарушения по морето за изминалия сезон. Това сочат проверките на инспекцията по труда. Най-често работодателите са в разрез с закона заради неспазване на работното време по договор и плащане на част от заплатите под масата. Повече за порочните практики обаче ще научим сега с Цеца Алексова. От Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Може би е важно да кажем, че общо 1440 проверки са извършени от инспекцията по труда в сезонните обекти през летния туристически сезон. От тях близо 800, почти 900 са нарушенията, свързани с заплащането, а за нарушаване на работното време са около 1000. Защо браншът, хотелиери, ресторантьори прибягват до нарушаване на трудовото законодателство? Сега отговор на този въпрос ще се опитаме да намерим с Румен Мончев, който е собственик на хотел и ресторант в курортния комплекс Слънчев бряг, член на управителния съвет на Съюза на собствениците. Здравейте, господин Мончев. Кое принуждава вашите колеги да нарушават трудовото законодателство? Опити да скрият приходи или пък усложнени изисквания? По принцип и двете неща върват, но главно е принудата, която получават колегите от това, че не могат лесно да се справят с много сложната бюрократична система, която е създадена за чуждестранните работници. Не е тайна, ние от години страдаме от липса на персонал. Сега, как един хора, допуснати в страната с 90 дена, нали, виза, не могат да работят, а пък други, на които трябва да чакат няколко месеца, пак за 90 дена, могат да работят. Но отговорите на това нещо е един и същ, ами тук може да има терористи, може да има не знам какво. Значи, за нас това е изключително голяма глупост. Допуснати веднъж в страната, тези хора би трябвало специално за бранша да бъдат допуснати до работните места и ние да обслужваме. Сега колегите, които... Нали, ма ние сме сезонни. Изведнъж идват сезона, ни идват туристите, идват... Кой да ги обслужва? Естествено, че хората прибягват до такива неща, които е... Говорим за чуждите работници, които внасяте в кавички. Да, за чуждите работници, които се внасят на практика. Така че тези хора, които дават визите, би трябвало там да си решат въпроса, а не да го остават на нас. Ако тези всички хора, които идвам, ние не имаме на работа и ще си ги регистрираме, ако нямаме такива проблеми. И ние специално хотелерите сме крайно много проверявани, много малко нарушения са констатирани колегите, защото ние много внимаваме такива, не правим обаче. Извинете, какво да правят ресторатьорите, които навсякъде има глад за персонал, много трудно се справят хората с този проблем, така че би трябвало държавата да помага в тази, а не да пречи, да се създават бюрократични пречки. Има сериозни нарушения в спазването на работното време, в неизплащането на заплати или пък работа без трудови договори. Това как ще коментирате? В общи линии влизат ли част от вашите колеги в нелоялна конкуренция с други, които пък плащате всичко и спазват? Да, естествено, че влизат, но вижте сега, специално за сезонните обекти, преследването за работно време е малко така някакси глупаво, защото ние работиме де-факто от тези 365 дена, работиме около 100 дена. Де-факто. И тези хора, които работят 100 дена, след това тези 265 дена, какво да правят? Ми те си починали, те не искат да работят. Много от тях просто казват, шефе, не искаме да работим. Би иска да работим, има 36 часа, аз не мога да ви допусна да работни места. Тогава те се принуждават да ходят на друго място да работят. И пак работят. И пак страдаме от липса на персонал. Трябва, според мен, да се регламентира който иска да работи, да работи. Който не иска да работи да си да прави каквото си иска, но такова ограничаване за работно време, за преследване, той е работил почивни дни и така нататък, за сезонните обекти, това е крайно глупава работа, която не може. А по отношение на заплащането, има такива колеги, да. Има такива колеги, които не си спазват договорките и за съжаление много от персоналите, нали, страдат от това и не искат и да се връщат, но все... Това е рефлектирали върху вас, останалите
останалите, предвид на това, че се лепи едно клеймо на бранша за това, че са некоректни работодателите по отношение на заплащане? Разбира се. Рефектира. Ама ние там ще ходим сега на Слънчака, там са не знам какво така. Това нещо рефлектира, но и все пак и това е въпрос на избор. Нека сега хората, които искат да работят, да си проверяват кой какъв е, що е. Има нелоялни хора, има навсякъде, във всеки един бранш, така че не е изненада, че при нас се появяват такива, но те са просто временни. Те идват и не издържат. Защото сега появил се от някъде, решил, че може да стане ресторантьор или бармен и там да си наеме някакво заведение, ще излъжи хората, ама те не издържат. Те просто не са професионалисти. И тези хора, които са от бранша, които си разбират от нещата, трябва да преценяват кой е дилетант, кой не е. По-скоро в хотели и ресторанти, които са вече доказани ли са според вас тези нарушения, или това са временните сезонни обекти, които откриват примерно павилион за дюнер, павилион за храна. Може ли да се направи една съпоставка? Значи в тези хора, които живота е тук, построили са хотели, лични ресторанти и така нататък, при тях такова нещо няма. Сега може да се яви някъде, но в 99% от случаи такова нещо няма. Тези, които са наели нещо под наем, дошли от някъде, решили това, платили някакъв уникално висок наем, естествено, че ще рефлектира и върху техните работници. Така че, нека работниците да си гледат къде е по-стабилно, къде е по-сигурно, кои хора са отдавна на пазара. Рие не такива, сега ние там ще работим, защото еди, какво си ми предложим? Той може ти предложи 50 лева отгоре върху заплатата, ама дали ще я плати, вече е въпрос. Благодаря ви. Чухте и може би този съвет към бъдещите сезонни работници от страна на един от доказаните хотелиери в Слънчев бряг. Благодарим ти за тази информация, Цеца Алексова от Бургас. Сега, уважаеми зрители,